Най-новото попълнение в гамата на Audi в клас SUV Q5 направи миналата година своята световна премиера в Пекин, а европейската в Париж. През декември Audi Q5 беше официално представен и у нас. Пускането на този модел хората от Инглоштат влязаха в пряк двубой с моделите X3 на BMW, RX на Lexus, GLK на Mercedes и Tiguan на Volkswagen, като Audi Q5 вече успя да спечели престижната награда Златен волан в категорията най-добър SUV, присъждана ежегодно от списание Bild am Sonntag. Със спортно-елегантното си излъчване и форми, близки до произведения на изкуството, дизайнът на Q5 е в пълен унисон с характера на Audi като марка. Предницата е доминирана от изразителни фарове, разположени от двете страни на добре познатата трапециовидна решетка пред радиатора. Погледнат отстрани, автомобилът впечатлява с големите си колела и страничната линия, която се издига плавно нагоре. Рейките на покрива елегантно подчертава стройния силует, който прилича повече на купе. Задната част е обхваната изцяло от алуминиева врата, която недвусмислено подчертава ростената връзка с по-големия Q7. Стоп светлините са модерни и са от светодиоди. Добрата работа в аеродинамичния тунел е допринесла за много добър коефициент на челно съпротивление. CX е равно на 0,33. Габаритните размери на Audi Q5 са следните. В зависимост от оборудването, собствената маса е от 1805 до 1940 кг. Гумите са 18 цолове с размери 235 на 60. Audi Q5 има ъгъл на атака отпред 25 градуса и може да преодолява водна преграда с дълбочина 500 мм и път с надлъжен наклон 31 градуса. Автомобилът се предлага с два основни пакета. S-Line, който предава категорично спортно излъчване, и алтернативният Off-Road Line, който се характеризира с защитни лайсни отпред, отзад и отдолу и по-големи 19-цолови гуми с алуминиеви джанти.